Добър ден! В 13 часа започва обедната емисия новини на Евронюс България. Аз съм Бетина Михайлова. В началото да видим какви са водещите теми от деня. Продължаваме промяната Демократична България започва разговори с политическите сили по предложената от формацията декларация. Кои партии са готови да я подкрепят? Продължава борбата с огъня в различните райони на страната. Крайно десните групи в Европейския парламент бяха блокирани от ръководни постове в 10-я мандат на институцията. Вторият мандат отново на дневен ред в кулоарите на парламента. Декларацията с законодателни промени за борба с корупцията, която продължаваме промяната Демократична България предложи на президента в понеделник, предизвика бурни политически реакции. Рая Стоянова следи темата. Добър ден, Рая, слушаме те. Здравейте! Разговорите, от които зависи съдбата на втория мандат, ще се проведат този следобед тук в сградата на парламента. Те няма да бъдат отворени за медиите, но пък след това се очаква коментар, от който да разберем дали декларацията, предложена от Продължаваме промяната Демократична България за борба с корупцията, ще има достатъчно поддръжници и дали Продължаваме промяната Демократична България ще могат на по-късен етап да съставят правителство с втория мандат. Вече знаем и кои ще са участниците в следобедните срещи. Това са ГЕРБ, СДС, БСП, Има такъв народ и Възраждане. Стана ясно от председателя на парламентарната група Продължаваме промяната Демократична България Николай Денков, че поддръжниците на Пеевски не са били поканени, а самият Делян Пеевски в кулоарите малко по-рано заяви, че в никакъв случай ДПС няма да разговаря с Продължаваме промяната Демократична България. Повече за тази сутрин от кулоарите на парламента нека видим. От коалицията са категорични, че не са нарушили Конституцията с предложения документ. Няма нарушение на Конституцията, защото ние обяснихме, че това е част от целия процес да намерим стабилно мнозинство, за да се направи правителство. Лесно е да се направи правителство, трудно е това правителство да направи нещо полезно. Като начало на предизборната кампания определиха от ГЕРБ СДС предложението на коалицията. За мен е тази декларация е началото на тяхната предизборна кампания. Това не е сериозно. А от групата на ДПС са категорични. Преговори с Продължаваме промяната Демократична България няма да има. С носителите на пачките и на пуделите няма да преговаряме изобщо. Явно много бързо се забрави кои са тези хора. Предложили са абсурдни неща. Точно хората, на които шефката на митниците още е в ареста, да предлагат антикорупционно законодателство, нека бъдем сериозни. Не на това мнение са изключените и напусналите по собствено желание групата на движението в парламента. След връченето на мандата бихме искали да видим и управленска програма, ясна визия, ясни цели за развитието на страната и ако всичко това бъде споделено, нали, в интерес на всички в страната, тогава ще обявим нашето решение и нашата позиция. А от Възраждане предлагат взаимна подкрепа. ППДБ носи отговорност пред бъдещето. Ако откажат да подкрепят декларацията на Възраждане, отиваме на избори. Благодаря. БСП ще отидат на разговори с коалицията. Това обаче не означава, че ще подкрепят втория мандат. Аз не бих обвързвал тази декларация с втория мандат. Преговори можем да водим, когато има връчен втори мандат, когато е ясно какви са параметрите на приятия. От Има такъв народ използваха повода за обвинения. Някои от тези колеги, които предлагат тази декларация, всъщност погазиха Конституцията. Няма да им позволим да го направят отново. А от разпадналата се група на величие не дадоха отговор дали са склонни да подкрепят втория мандат. Трябва да мине на обсъждане и тогава ще вземем решение. Тази сутрин още един депутат напусна парламентарната група на ДПС. Това е избраният от град Варна Хюсни Адем. Зад Делян Пеевски остават 22 депутати в 50-тото народно събрание. А в зала депутатите постигнаха съгласие и сформирането на парламентарните комисии започна. Това е от тук, колеги. Рая Стоянова с последните новини от Народното събрание. Благодаря. А според политолога доцент Албена Танева, идеята на Продължаваме промяната Демократична България за отлагане на връчването на втория мандат с 3 месеца е почти невъзможна за реализиране предвид политическата криза, в която страната ни се намира, а правителство в рамките на 50-я парламент изглежда все по-малко вероятно. Твърде дългото разтягане на този период
не е само въображение, прилича на произвол. Затова ми се струва, че едва ли по този начин ще стане и по-скоро вероятно ще е функция на това дали ще успее покрай декларацията да консолидира някаква подкрепа и според това да се потърси възможност да се отговори на това предложение или ще остане по-скоро като аргументация защо не може да се постигне правителство с втория мандат. Големият риск от умората от избори на всеки 6 месеца не е умора, че ще отидем до урните. Не е какво е времето в деня на изборите. А това е обезверяването, че тези, които се очаква да се ангажират с власт, просто не могат, не се справят и няма значение какъв е идеологическия профил на една или друга политическа сила. Всяка една от политическите сили по-скоро води предизборна кампания, отколкото да търси възможности за взаимодействие. Продължава борбата с огъня в различни райони на страната. Изключително сериозна е обстановката в Пловдивското село Отец Паисиево и двете карловски села Богдан и Каравелово. Изгорели са 15 къщи във вилната зона на Отец Паисиево. Огънят се разпростира и има опасност да засегне още постройки. В Стара Загора ситуацията е овладяна, съобщават от пожарната. В Ямбол огънят е навлязал в горски масив, а силният вятър затруднява овладяването му. 10 противопожарни екипа и горски служители се борят с огнената стихия. В гасенето се включи и хеликоптер. Огнеборци и доброволци продължават да се борят с пламъците и вятъра в цялата страна. Тежката обстановка с пожарите стана повод парламентът да изслуша премиера, вътрешния и земеделския министри. Каква е обстановката в страната и има ли опасност за населените места? Таня Байрактарова с подробностите. Здравей, Таня! Добър ден от Народното събрание, Бети. Днес депутатите изслушаха служебният министър-председател Димитър Главчев и служебните министри на вътрешните работи и земеделието Калин Стоянов и Георги Тахов относно овладяването на започналите в края на миналата седмица пожари в страната и необходимите действия за отстраняване на последствията и последиците и подпомагането на пострадалите. Главчев заяви, че ситуацията, макар и извънредна, е овладяна, а Калин Стоянов подчерта, че 620 огнеборци с 220 пожарни автомобила участват в момента активно за локализирането и ликвидирането на 42 пожара на територията на страната. Предлагам да чуем повече подробности по темата сега. 250 сигнала за произшествия, 204 ликвидирани пожара и 38 спасителни дейности. Това е равносметката след огнената стихия, която обхвана част от страната през последните дни. А служебният премиер увери, ситуацията е овладяна. Няма жертви, няма опасност за близките населени места в районите на пожарите. Разбрахте, че сме се обърнали към партньорите ни за предоставяне на техника. Както спомена и господин Гуцанов, имаме потвърждение за 2 хеликоптера от Чехия, от Румъния има готовност. От Министерство на външните работи също имаме готовност да се обърнем и към други държави съседи. Единият от двата военни хеликоптера, които гасят пламъците от въздух, ще бъде пренасочен към Отец Паисиево, а другия ще остане на територията на Ямбол, заяви служебният вътрешен министър Калин Стоянов. Пострадалите от пожара земеделски стопани ще бъдат компенсирани с помощта De Minimis. Във вторник от Стара Загора премиерът Главчев заяви, че сформира междуведомствен щаб с представители на всички ресорни министерства, за да бъде подобрена координацията в борбата с огнената стихия. Депутатите пристъпиха към избор на постоянна комисия на Народното събрание. Миналата седмица народните представители приеха парламентарния правилник, който предвижда да бъдат създадени 25 постоянни комисии. Това е от тук за момента, колеги. Информация на Таня Байрактарова. Благодаря. Червен код за много високи температури обявени днес. Предупреждението издаде Националният институт по метеорология и хидрология. Максималните температури ще бъдат между 38 и 43 градуса. В София около 38. От пожарната апелират гражданите да бъдат внимателни, да не боравят с огън на открито и да не хвърлят незагасени цигари. Лекарите предупреждават да не излизаме в най-горещите часове на деня, да пием достатъчно вода и да консумираме леки храни.
Двете нови крайно десни групи Патриоти за Европа и Европа на суверенните нации не успяха да се преборят за нито един от заместник-председателските постове. Представители на центристските групи в Европейския парламент съобщиха, че целенасочено са блокирали крайно десните. Крайнодесните политици, които се кандидатираха за заместник-председател на Европейския парламент, бяха групово отхвърлени от центристките партии. Тези усилия са координирани, за да бъде изградена защитна стена срещу радикалната десница. Докато европейските консерватори и реформисти успяха да си осигурят двама заместник-председатели, двете новосформирани групи на радикалната десница бяха блокирани. Това означава, че нито Патриоти за Европа, ръководена от Жордан Бардела от Френският национален сбор, нито Европа на суверен нации на Алтернатива за Германия ще бъдат представени в бюрото на Европейския парламент, което определя правилата и бюджета на институцията. Партиите и политическите групи, които искат да отслабят Европейския съюз и които се кандидатираха с платформи за напускане на тази институция, не трябва да носят отговорност тук. Ако вашата политическа цел е да унищожите този парламент, не трябва да бъдете поставени начело на управлението. И това е причината, поради която прилагаме санитарния кордон. Крайната десница обаче смята, че стратегията на санитарния кордон е нарушение на демокрацията. Избирателите решиха, че групата Патриоти за Европа е третата по големина група в Европейския парламент. Ето защо фактът, че вървят срещу волята на европейците, представлява огромно поемане на отговорност, както и липса на уважение. При 14 заместник-председателски места, които бяха отворени за разпределение, 11 от тях бяха определени на първия тур на гласуването. 5 бяха дадени на социалистите и демократите, 3 на Европейската народна партия, 2 на Обнови Европа и 1 на Зелените. А в ивицата Газа се усложнява хуманитарната криза. Ежедневно местните са принудени да се редят на опашки, за да получат храна. Въпреки това, експерти прогнозират, че близо 495 000 души са застрашени от глад. Разселените палестинци се редят почти всеки ден пред импровизираната благотворителна кухня за раздаване на храна в Дейр Ал-Балах, в централната част на Газа. Това се случва, тъй като хиляди хора в анклава продължават да изпитват продоволствена несигурност, главно поради липсата на разпределение на помощи и рязкото покачване на цените на храните. Жени, деца и мъже често са забелязвани да носят чинии, кофи и контейнери, за да получат своя дял от храната, която се състои предимно от ориз и боб с доматен сос. Що се отнася до храната и храненето като цяло, от 10 месеца не съм вкусвала месо или плодове, защото те струват много пари. Животът е много скъп. Миналия месец експерти заявиха, че цялата ивица Газа остава изложена на висок риск от глад, след като израелската офанзива в Рафа през май разсели хиляди хора и наруши операциите по предоставяне на помощи. В доклад на водещия международен орган за справянето с хуманитарните кризи се казва, че почти всички в анклава изпитват продоволствена несигурност. Освен това се очаква над 495 000 души да изпитат най-високото ниво на глад през следващите месеци. Израелските ограничения, сраженията и сривът на реда и законността ограничиха усилията за предоставянето на хуманитарна помощ, което доведе до засилването на редица проблеми. Впоследствие Висшия съд на ООН нареди на Израел да предприеме мерки за защита на палестинците, докато разглежда обвиненията в геноцид срещу лидерите на страната. Израел отрича всички твърдения. Повече от 2 години след инвазията на Русия в Украина, властите в Киев все повече разчитат на технологии за бойното поле. За целта те дават пари на стартъп компании да разработват своите прототипи, които впоследствие да бъдат имплементирани на фронта. Украинските военни служби разчитат на стартиращи бизнеси в страната да предоставят военни машини. Киев е изправен пред огромен недостиг както на човешки ресурси, така и на оръжия. Нужни са машини за разминиране, автоматична евакуация на ранени и пренасяне на войнишкото оборудване. Разполагаме с много хора на бойното поле. Когато имаме такъв недостиг, трябва да създадем нещо ново. Трябва да измислим нов начин на водене на война. Да направим така, че хората да не вършат мръсната работа. Те ще бъдат част от процеса, но ще седят на сигурно място и ще управляват машини, които се бият. Припомняме, че през май тази година беше създаден 4-ти клон на украинската армия. Там се помещават силите за безпилотни системи. Извършват се и тестове на прототипи на нови уреди за военни цели. Един от тях е безпилотният самолет «Одисей». Той е оборудван с товарна платформа от фибростъкло, поставена на гасенични колела.
Проектиран е да действа като спасително и снабдително превозно средство. Може да бъде и модифициран да носи оръжия или да изстрелва заряди за прочистване на мини. Преди войната проектирахме бъгита под наем. Тогава това не беше нищо повече от хоби. Когато нещата ескалираха, започнахме да проектираме такива машини, за да помогнем на военните. Украйна стимулира изработването на подобни машини в страната, тъй като цената им е много по-ниска от вносните. Те струват около 10% от сумата за еквивалентни модели в чужбина. Компаниите работят и по други проекти за подпомагане на войниците. Страната се бори да спре настъплението на Русия. Според експерти, една от основните стратегии на Киев е да разчита на иновациите и автоматизирането на бойното поле. Министерството на външните работи на Естония предлага съвместно проучване на река Нарва с Русия, за да се опита да разреши различията между двете страни. Причината за този ход е спорът, свързан с границата между Естония и Русия. Министерството на външните работи на Естония предложи страната и Русия да извършват съвместно проучване на река Нарва. Те определят този ход като един от начините за разрешаване на разногласията относно откраднатите буйове. За пореден път получихме отговор, че те виждат, че тези шамандури са в руски води и че имат право да ги отнемат. Според тях това е граничен инцидент, който ние трябва да признаем. Очевидно е, че не можем да признаем нещо, което не сме направили, защото сме поставили тези съоръжения в естонски води. Ето защо, тъй като едно от общите ни предложения беше наистина да се извършват измервания, тъй като те отговориха с искане да уточним какво точно имаме предвид, как ще изглеждат измерванията, днес използваме тази възможност, за да направим точно това. Естония предложи съвместните измервания да започнат най-късно през август. В случай, че Москва откаже това предложение, Талин счита, че местоположението на корабоплавателният път е според предишни измервания и поставя навигационни буйове в естонски води. Иновативна рентгенова техника за изобразяване на човешкото сърце ще подпомага учените в медицински изследвания. Новата технология има потенциал да подобри лечението и хирургията на сърдечно-съдовите заболявания, които са водеща причина за смъртност в световен мащаб. Ново проучване от Университетския колеж в Лондон и Европейския център за синхротронно лъчение показва човешкото сърце с нова технология за изобразяване. Две цели човешки сърца, едното здраво, а другото болно, бяха заснети в 3D детайли, като анатомичната структура на органите беше уловена до 20 микрометра. Изображенията са направени с помощта на рентгенова техника. Това всъщност е техника, която чакахме от много години. Това е новата форма на компютърна томография, която в момента е предназначена само за научни изследвания. Тя ни позволява да виждаме неща, които никога преди не сме могли да видим. Сърдечно-съдовите заболявания са най-големият убиец в световен мащаб. Отслабването на сърцето, причинено от намален приток на кръв, е причина за 16% от смъртните случаи в световен мащаб през 2019 година. Това ни дава съвсем нова перспектива за сърцето. Едно от нещата, на които го оприличават, е Google Maps. Можем да видим цялото сърце, както виждате цяла страна, и след това да намалим мащаба до нивото на улицата и след това още по-надолу до нивото на клетките. А това е от съществено значение за разбирането на някои видове аритмия. В момента за диагностициране на сърдечно-съдови заболявания се използват техники за изобразяване като ултразвук, компютърна томография и ядрено-магнитен резонанс. Но те не предоставят подробна структурна информация за това какво се случва в даден орган. Според професор Кук обаче, новият вид сканиране може да доведе до подобряване на резултатите от лечението и хирургията. Изследователите твърдят, че с повече проби ще разберат повече за различията между отделните хора, като възрастта, пола, етническата принадлежност и заболяванията. Така емисията ни завършва. Още информация на нашия сайт euronews.bg. Хубав следобед!